Мартин Търпанов, ръководител на отдел дългови инструменти в Delta Stock. Сега ще се присъедини и към нас. Мартине, добър ден! Много ти благодаря, че се отзова на поканата ни. Винаги се радвам, когато си гост на предаването ни. Мартине, успокоиха ли се на този етап европейските и щатските облигационни пазари? В крайна сметка, настъпи ли някакъв баланс между рисковете и възвръщаемостта, която отчитат и търсят съответно инвеститорите? Ами далеч сме да говорим за някакво успокоение, докато първата половина на годината пазарът беше изцяло доминиран от галопиращата инфлация. След средата на годината рецесията взе превес като понятие, което тревожи пазара. За първата половин година водещите индекси на бондовете направиха най-лошото си представяне, откакто се води статистика. Вследствие на страха на пазара, че банките ще дигат лихвите, за да се опитват да успокоят тази инфлация. От средата на месец юни обаче, с оглед и на все по-обезпокоителните икономически данни, доходностите на пазара на облигации взеха да, на водещите бенчмарк, които взеха да спадат, като това се дължи най-вече на страховете от рецесии, от това, че централните банки с дигането на лихвите ще задуши икономиките. Добре, но постъпилата информация и поведението на ФЕД и на ЕЦБ не сочат ли за някакво овладяване на процесите, или може да разграничиме ФЕД от ЕЦБ в случая? Със сигурност има разграничения, има различия. Докато в Щатите последните данни за инфлация от миналата седмица показаха някакво, може би, формиране на плато. Нали, в Европа тепърва вероятно ще видим пика на инфлацията. За съжаление, енергийната криза бушува с пълна сила. Виждате какво се случва с цените на газ и на електричество. Те са на рекордно високи цени. Тоест, докато в Щатите започва да се чуват гласове как Федералния резерв може би трябва да намали темпото, в Европа все още Централната банка е пред доста сериозна дилема, тъй като тя е и в началото на цикъла на вдигане на лихви. Добре. Така, има определени нюанси. Разбира се, в Щатите също така видяхме и много силен пазар на труда преди две седмици. Тоест, борбата с инфлацията, както и повечето управители на ФЕД казват, е в самото си начало. Тъй като тук не говорим за една инфлация от порядъка на 3-4-5%, която да е над дългосрочния таргет от 2%, тук говорим за инфлация от порядъка на 8-9%. И независимо, че се формира някакво плато, за съжаление, инфлацията е все по-широкомащабна, във все повече сектори борбата с нея става все по-трудна. В Европа, за съжаление, заради газовата и енергийната криза, едва ли скоро ще видим такова плато. Надеждите са, че с свиването на икономиката, очакваната рецесия, инфлацията от само себе си до някъде ще спадне. Наистина, централните банки са в изключително деликатно положение. От една страна да предпазят растежа от задушаване и да изпадне в тежка рецесия. От друга страна, те трябва да се борят с рекордно висока инфлация. Мартине, с инструмента, който Европейската централна банка обяви в края на заседанието си на юли, в добавка с още други два инструмента, каквито са операциите на открития пазар, където несъмнено място има механизма, стабилизиращият механизъм, а от друга страна рефинансирането на
постъпления от падежиращи задължения, така че стават три важни инструмента за въздействие на Европейската централна банка върху дълговите пазари, но конкретно върху антифрагментационният инструмент, дава ли, развърза ли всъщност ръцете на ЕЦВ за по-агресивни лихвени политики, без това съответно да въздейства пагубно върху дълговите пазари? Да, в някаква степен това може да се дефинира като развързване на ръцете на ЕЦБ, за да може да контролира спредовете на най-уязвимите дългово държави в Европа, най-вече Италия, Испания и Португалия. Този инструмент като цяло, със съжаление, все още има много малко информация за него. От думите от някакви изпуснати реплики от членове на Европейската централна банка, на този етап разбираме, че инструмента по-скоро играе ролята, ако мога да се израза на жаргон, на някакво плашило. Тоест, няколко от членовете на ЕЦБ си изразиха, че той дори се надява, той изобщо никога да не бъде използван. Много са смътни критериите все още, как ще се взима решението за използване. Очакваме повече информация на срещата, която ще бъде през септември. Но на този етап наистина той играе своеобразна роля на плашило, т.е. дори при споменаването му, ако си спомнете на по-предходната среща, предовете на тези страни, които споменахме от южната периферия, те веднага свиха при самото му споменаване. Да. Тогава всъщност какви рискове успя да адресира с този инструмент Европейската централна банка? Ами, риска е един, т.е. това се нарича дефрагментационен. Риска е от огромно избухване на спредовете на тези страни, както видяхме при дълговата криза, при гръцката дълга криза, която беше 2011-2012. Тогава да, беше най-голямото напрежение. Да, тогава лихвите на някои от тези страни достигнаха до нива, които са много близки до така наречените distressed levels, т.е. над 7%, по които се счита, че това е ценоустойчиви нива, при които след които страните вече започват да изпадат в една дълга спирала и съответно риска от дефолт става много сериозен. Ако има малко яснота, поне има ли яснота относно докъде ще се простира толеранса на Европейската централна банка? Какво ще разбира като разумно разделяне на спредовете? И всъщност, споменавайки годините 2011-2012, пролетта на 2020 година, могат ли да ни дадат отговор на това всъщност, кога Европейската централна банка може да се намеси? Ами аз съмнявам, че те ще дадат някаква цифра, т.е. едва ли ще кажат, да речем, спред от порядъка на 2,5-3%, да речем, ще бъде тригър. По-скоро много фактори ще влияят върху тяхното решение. Вероятно и вътрешно-политическа ситуация, макроекономическа ситуация. Съмнявам се, че те ще дадат една цифра, която ще кажат, ние над този спред няма да толерираме. Разбира се, пазарът си има някакви свои виждания и те са наистина, че спредове от порядъка на 300 базисни точки или 3% над германските бенчмаркови книжа ще се считат за едно от основните условия за пускане на инструмента в употреба. Но пак ви казвам, ЕЦБ силно се надява този инструмент да е по-скоро вербален и никога да не се стига до неговото използване. Тоест пазарът изобщо да не смее, как да кажа, нали, в кавички, да си позволява да се опитва да разширява спредовете на нива на тези. Е, тогава как да разграничаваме спекулативните набези от трезвите пазарни оценки? Ами, много е трудно. Централната банка се опитва с цялото си кредибилити, нали, кредитоспособност, да се опитва вербално да влияе на тези процеси и да се опитва да подсказва на пазара да не си позволява.
Разбира се, когато тръгне, ако тръгне спекулативна атака, това е виждано в миналото срещу доста централни банки. Разбира се, тогава ще е интересно. Виждате и в пазара се опитва да и срещу японската централна банка. На времето имаше атаки срещу централната банка на Великобритания. Така че това не е нещо невъзможно. За момента ЕЦБ има достатъчно кредитоспособност, за да може да окрутява тези, как да го наречем, набези, опити. Мартина, и все пак, връща ли се пазарната логика при оценката на търгуваните дългови инструменти? В някаква степен можем да кажем, че в момента вече ситуацията е малко по-балансирана, след като имахме един огромен ръст на бенчмарковите лихви до средата на тази година. Сега имаме едно успокояване и връщаме до малко по-балансирани нива. Разбира се, от тук нататък отново ще сме свидетели на тази борба между инфлация и рецесия и как централните банки и правителствата реагират на това непрекъснато боричкане между двете основни сили. Искат или не искат, както ти спомена на няколко пъти, да задействат този антифрагментационен инструмент, той все пак е наличен в инструментариума на Европейската централна банка от тук насетне. И се получава една много интересна ситуация, мислейки си относно този инструмент и неговите очаквани ефекти. Всъщност и крайния резултат няма ли да бъде заключване на риска и правейки по-рискова самата еврозона от тук насетне? И какво имам предвид? Да, ЕЦБ започна и продължава да контролира настроенията на дълговите пазари, но пък рейтинговите агенции остават страни от този процес. Тоест, риска от влошаване на кредитната оценка на суверените е съвсем наличен. Риска от изчезване на ликвидността също е съвсем налична и тя е разпознаваема предвид влошаващите се икономически перспективи. Безспорно навлизаме в една фаза на по-високи лихви и съответно искани по-високи доходности, което ще оказва допълнително натиск върху фиска и изпълнението на бюджетите. И ето какво се получава. Кредитните агенции казват, да, този инструмент ще има благотворно въздействие в цялостен аспект да държи еврозоната компактна. Но какво ще се случи, ако видим увеличаване на риска от влошаване на кредитоспособността? Тогава ще видим разширяване на спредовете, което ще задейства евентуално програмата на ЕЦБ, която ще е принудена да купи книжа с по-висок рисков профил, само и само за да овладее тези спредове. Междувременно, това къде ще му излезе края? Ами, вижте, този риск съществува и Европейската централна банка е напълно ясно с него. Призивите от доста години насам са за... И това нещо е неизбежно, ако ние желаем този риск да не се материализира. И следващите стъпки са по-задълбочена фискална консолидация, по-сериозна консолидация на Европейския съюз като цяло, което mm-hmm. ще включва и все по-широко емитиране на... Трябва да включва по-широко емитиране на европейски бондове, на общи европейски бондове. Тоест, ако ние не задълбочим... Тоест, ставаш все по-убеден в тази теза, която застъпваш Абсолютно. Всеки път в разговорите и тя става все по-очевидна. Ако ние нямаме, със съжаление, ако ние нямаме обща фискална политика на Европейския съюз, по-задълбочена консолидация в тази област, рисковете, които ти спомена преди малко, те са много очевидни. Нали, няма как в определени страни да има една огромна фрагментация и това да не води до съответни спекулативни атаки и все по-чести намеси mm-hmm. потенциално на централните банки. Тоест, дефрагментацията не може да става само с парична политика. Кредитоспособността на Европейската централна банка и нейната парична политика. Ето, ние на Европейския съюз му трябва по-задълбочена. Защото в тази ситуация кредитните агенции оценяват много по-широка база кредитоспособността на суверена.
И тази програма пък е пряко свързана с придържането към фискалните права, строгата фискална политика, който обаче фискален пакт и негово въздействие беше отменено с пандемичната програма. Ето отново пак омагьосания кръг. Пак питам, какво следва? Имаме от една страна програма на ЕЦБ, която е обвързана с фискалните програми и правила за балансиране в някаква проекция от времето между приходи и разходи, но пък въздействието на тази програма и фискален пакт е отменено. И тук отново опираме до благоразумието на правителствата. А политическия риск е висок в много и ще се увеличава в много от страните. Абсолютно. Ами какво следва? Ако те нещата са, за мен са много прости. Ако няма, за съжаление, фискално затягане, ако няма по-задълбочена конвергенция в Европейския съюз, за съжаление, предстои дълга криза. Нали, не мисля, ще да го казвам, но ако европейските политици не се вземат в ръце, нали, може да звучи много директно и жаргонно, но за съжаление предстои една дълга криза. Европейската централна банка, този инструмент е наистина някакво последно оръжие, което може да запази някаква фискална цялост на Съюза. Но ако не се вземат много сериозни мерки с оглед и на тази енергийна криза, която показва, че Европейския съюз е много уязвим, за съжаление предстои дългова криза и ние не трябва да си заравяме главите в пясъците. Да. Мартине, българският дългов пазар адаптира ли се и как се адаптира към променената среда? И променяща се, защото процесът не е приключил. За щастие, последния месец виждаме сериозно свиване на спредовете, на кредитни спредове, на рисковите премии в региона. България също попадна в тази благоприятна тенденция. То горе около 120 точки или около 1% спадна доходността по цялата крива. Много интересни времена предстоят за български дългов пазар, тъй като еврооблигация не беше имитирана от предходното правителство и в зависимост от това как върви изпълнението на бюджета и дали ще се направят всички заложени разходи, дали ще се достигне до този заложен дефицит от близо 7 милиарда, от това зависи дали до края на годината ще има много активно имитиране на международните и на вътрешни дългови пазари. Моята лична прогноза е, че едва ли ще бъдат направени всички разходи, някои от тях ще бъдат спестени, така наречените капиталови разходи са на много ниско ниво на изпълнение, да. И вероятно те ще бъдат жертвани, за да се запази бюджетния дефицит в рамките на 3%, а не да излиза, както в момента заложено, до 4,5%, което съответно ще намали нуждите от толкова голямо финансиране, но моята лична прогноза е, че до края на годината ние ще трябва да излезем на международните дългови пазари с една или две емисии. Като тестване ли? Като тестване на апетита? На местния пазар. Защо да излизаме? За да тестваме апетита към българските книжари? Защото ще ни се наложи да финансираме дефицит. Ага. Освен ако служебното правителство и правителство, което следва, което тепърво ще навлиза, ако изобщо има такова, ако то не реши да намали до така степен разходите, че да опеем да се вместим в балансиран бюджет. Планираният дефицит е в размер на 7 милиарда лева. Към края на юли се планира един излишък от порядка на малко над 3 милиарда. Тоест, планирани са харчове за около 8 милиарда следващите няколко месеца. Които предстоят да се осъществят за 3 месеца. Те трябва да бъдат финансирани по някакъв начин. Тоест, или ние тия харчове няма да ги направим, за да не се налага да ги финансираме, или ще ги намалим, да речем, чрез този капитал буфер, но във всеки един случай ние трябва да ги финансираме. Фискалният резерв е на нива около 8 милиарда лева. Ако заключение, ние решим да финансираме някаква част. Да. Заключение, Мартине,
по-скоро на дълговите пазари в България за дългови държавни ценни книжа влияят вътрешни фактори, отколкото външните да оказват въздействие, което евентуално би управлявало в по-мека степен адаптацията на лихвените равнища съответно в икономиката?